Аз съм Владимир Мутафов и днес ще се поговорим малко за това как Kotlin се компилира до байткод, как изглежда неговия байткод и като цяло как се изпълнява върху JVM-а. Накратко за мен, аз съм програмист в Progress, работя в Android Runtime с екипа на NativeScript и там сравнително скоро се занимавах да интегрираме използването на Kotlin, както и да позволим на хората, които пишат NativeScript Application, да използват Kotlin. Между другото съм си фен и на Java и на Kotlin, няма предпочитания измежду двата езика, пиша и на двете. Днес за какво ще си поговорим? Значи, накратко смятам да обясня каква е историята на Kotlin, защо JetBrains са го стартирали като проект, какво е Kotlin мултиплатформ, кога се е зародил и какви проблеми се опитват да решат и дали въобще успяват. За отделните части от мултиплатформ проекта Kotlin.js, Kotlin JVM и Kotlin Native. И накрая вече ще погледнем няколко примера как изглежда самият байткод на Kotlin, работещ върху JVM-а. За Kotlin, той е стартиран от JetBrains преди около 10 години. Причините да започнат да разработват още един поредния език, работещ върху JVM-а, е, че просто са искали някакъв по-експресивен език, който да вдигне тяхната продуктивност, понеже са усетили, че пишейки на Java и на, до някъде и на JRuby, нещата се случват малко по-бавно от към development. Като цяло е доста спорен въпрос дали Kotlin вдига продуктивността на програмистите или не. Според мен помага, но не бих казал, че е чак толкова по-перформанс от към девелопмент спрямо от Java или Scala дори. Да, от другите причини, които самите JetBrains си признават защо са започнали да разработват Kotlin, е, че те до някъде искат Kotlin да е драйвер към продажбите на IntelliJ и дали това успява, не знам, честно казвам, няма представа. Какво е реално Kotlin мултиплатформ? В един момент, в началото, JetBrains са стартирали, като са направили Kotlin да се компилира до байткод и да работи върху JVM-а. Това е бил техния use case. Но в един момент са направили Kotlin JS компилатора, който компилира Kotlin до JavaScript. Още малко по-късно са се замислили дали пък не може да се пише на Kotlin за всяка една платформа. За браузъри, за всички операционни системи, за мобилни девайси, за embedded девайси. И тогава горе-долу са започнали да разработват и проекта Kotlin Native. Като идеята отново на този проект е да спести време за development и да пишем един код, който работи на всички платформи. Все още Kotlin Multiplatform е нещо експериментално, нещо в бета, което за production лично аз не бих го ползвал. JetBrains също казва, че поне за сега не е окей да се ползва в production. Но работят усилено по неговото навлизане вече и на ProtSreedy. Както казах за Kotlin.js, това е общо взето Kotlin транспилиран до JavaScript. Съответно, този начин работи в всички браузъри, в Node.js, всякакви environment, които изпълняват JavaScript. Начинът на компилация много напомня и на самия TypeScript. Както знаете, предполагам, TypeScript също се транспилира до JavaScript. Има една основна разлика обаче и това е, че всеки валиден JavaScript е валиден TypeScript. И в TypeScript използването на JavaScript е супер лесно. На практика е елементарно. В Kotlin.js обаче не е така. Там си пишем на Kotlin и за да използваме някаква JavaScript библиотечка или TypeScript библиотека, не е толкова просто, но не е чак толкова сложно. Също така има няколко по-известни и по често срещани и използвани рапъри за HTML, React и по-известни и други JavaScript библиотечки, които може да използваме в Kotlin.js проектите. И изцяло да си пишем дори фронтенда на уебсайтовете, ползвайки Kotlin.js. Kotlin Native от друга страна се възползва от LLVM Toolchain. Знам колко от вас са запознати какво е LLVM Toolchain. Добре, за тези, които не са наясно, с две думи, това е един набор от компилатори и всякакви други програми, които са близко до компилаторите. И идеята е
да предостави лесен фронтенд и бекенд за нови езици, за да могат да компилират своя код към native обекти. Тоест, да погледнем примерно C++. C++ компилаторите също минават през LLVM-то учение. C++ се превежда до една intermediate репрезентация, която е дефинирана от LLVM проектите. И след това тази intermediate репрезентация се компилира вече до native binary. По подобна схема се компилира, може да се компилира и Kotlin. Отново се прави тази intermediate репрезентация и след това тя се компилира до native image за съответната платформа. Дали ще е Windows, Linux, Mac, iOS, Android, всички масови платформи, както и embedded девайси. Да, също така е доста близко и до начина на работа на Swift. Ако някой е запознат или му е интересно, Swift работи по почти същия начин като Kotlin Native. Компилирайки се до Native Image, имаме възможност и в Kotlin Codacy да използваме C, Objective-C, Swift и други подобни Native API-та. По принцип можем да ползваме и C++ или Rust API-та, но трябва задължително да се API-тата са в External C блок и подобното в Rust, заради менгълването на имената на C++ методи. И може би най-важното, Kotlin върху JVM. Това е за сега най-използвания, най-популярния вариант на използване на Kotlin. Може би малко неправилно съм го написал Kotlin върху JVM, като в тази категория спада и писането на Kotlin, таргетирайки Android платформата. Въпреки че в Android нямаме JVM, Android Runtime е почти същото нещо на практика. Може би най-якото нещо на Kotlin върху JVM е, че можем да използваме на практика всички написани Java библиотечки, всички фреймворци като Spring и който и да е друг фреймворк, която и да е библиотека. И другото яко нещо е, че естествено не губим никакво бързодействие, пишейки на Kotlin. Въпреки че има тук там из интернет разни бенчмаркове, които твърдят, че в някои edge кейсове Kotlin може да е малко по-бавен от Java, но е доста спорен въпрос и по-скоро бих казал, че няма разлика от към бързодействие. Но нека се фокусираме върху самия байткод, какво точно представлява. В Kotlin има много фичери, които стандартно в Java ги няма. Но интересно е, че Java байткода не е силно капълнат с Java езика. Все пак Java байткода е нещо, което се изпълнява от някаква абстрактна виртуална машина, JVM. А върху JVM, както знаем, има и други езици. Scala, Groovy, Kotlin. И тези езици имат най-различни фичери. Съответно, Kotlin компилаторът трябва по някакъв начин да преведе своите high-level фичери, като обекти, extension функции. Въобще всичките, не всичките, но почти всичките фичери на Kotlin трябва да се сведат до някакъв по-прост байткод, който да може да бъде разбран от JVM. И точно това и ще погледнем след малко. Но защо реално ни трябва да гледаме какъв байткод се продуцира от Kotlin компилатора? В масовия случай ни трябва. Но ако пишем нещо, което трябва да работи супер перформант или усетим, че нашия код е по-бавен спрямо как е бил написан преди на Java, нещо такова, може би се заслужава да погледнем какво точно представлява байткода и какво се крие отдолу. И след малко ще видим и някои сравнително често срещани проблеми и на какво се дължат. Като тулинг за преглеждане на байткода на котлински файлове и класове и въобще като цяло на котлински код, може би поне за мен най-доброто нещо е вградения тул в IntelliJ и в Android Studio. И точно него ще използваме сега. Нека да преминем към IntelliJ. Не знам, виждате ли добре или да зумна още? Добре. Това ще го скрием. Така, всъщност колко човека от вас са писали на Kotlin или поне имат представа от към синтаксиса, за да знам трябва ли да обясня някои неща по-подробно? Добре, значи гледам да обясня малко по-подробно нещата.
Първо, на първия ред още, какво виждаме? Стандартния пекич по абсолютно същия начин и същата конвенция, както е в Java, с единствената разлика, че нямаме точка и запетая на края. Да, в Kotlin няма точка и запетая. От JetBrains са сметнали, че точките и запетаите са супер сложни записани и са ги махнали. Дали е така? Не знам, не бих се изказвал по този въпрос, но... И на следващите редове, какво вече виждаме, стартираме с някаква функция, някаква main функция. Но това вече, тук нещата почва да стават малко странни. Нали, всички ние сме свикнали в Java да си пишем някакъв клас, вътре да има някаква публична, статична void main функция с масив от string аргументи. Но в Kotlin не е толкова сложно. Единственото, което трябва да направим, е да си дефинираме функция, която се казва main. Можем да приемаме аргументи отново като масив от стрингове, може и да не приемаме, ако няма да работим с тях. И какво виждаме в тази функция? Имаме си една дефинирана променлива, някакво магическо число. Естествено е 42, някое друго ден. Виждаме, че тук нямаме тип. Това обаче може да обърка някои хора и да спомисля, че това нещо е като в JavaScript, let, const, var и тем подобните, или като в C-Sharp, dynamic, ключовата дума, но не е така. Тук имаме тип. В този случай просто не съм написал типа на променливата си, защото може да се разбере от това, което стои зад знака за присвояване. И след това си дефинираме просто едно стрингче, което съдържа нашият magic number. И тук отново виждаме една магия, която я няма в Java. И това е интерполацията на стринговете. След това просто си викаме една функция, private функция, която приема аргумент от тип string и просто изпринтва този string на конзолата. Printline е вградена функция, също нещо като system.out.println. Но нека видим как реално е допустимо в Kotlin да имаме top-level функция, main, и как въобще това нещо работи. За тази цел от IntelliJ можем да отворим байткод визуализатор, или не съм сигурен как точно да го нарека, и да видим реално какво представлява байткод. Сега предполагам, че и вие като мен не бихте гледали в масови случаи буквално байткода, затова като за начало можем да гледаме какъв е еквивалентът на Kotlin кодът ни в Java. Тоест, байткодът, който е генериран, като какъв Java код може да се декомпилира наобратно. И виждайки това нещо, можем да видим много странни неща, като примерно каква е тази метадата анотация и какъв е този генериран клас main.cut. Значи, първо този клас е генериран на база на името на файла, в който се намираме. И това го прави Kotlin компилатора винаги, когато види, че имаме топ-левел функции, каквато е main, каквато е print-magic-text функциите, и изгенерира един такъв клас, който реално съдържа тези функции. Ако се върнем към него, виждаме, че ние си имаме нашата си main функция. Имаме и една изгенерирана, която е специално за JVM-а, public static void main функция, която просто делегира към нашата, която е същата, но просто не приема аргументи. И когато стартира JVM-а, той ще изпълни тази main функция, тя ще делегира изпълнението към другата, и тук виждаме реално каква е Java репрезентацията на нашия Kotlin код. Виждаме, че нашата val променлива, която е 42, си е станала int. Виждаме, че string, че магическият ни текст е от тип string, и тук виждаме, че има някаква конкатенация на двете, на стрингът и на нашето число. Това като цяло, то плюс, реално в байткода не е конкатениране с плюсове. Конкатенирането се случва с string builder-и. Реално можем много лесно да го видим. Но при декомпилация, декомпилаторът се прави на малко по-умен и разкарва string builder-ите и ги замества с плюсове, просто защото е по-четимо. Но реално в байткода можем да видим, че се инициализира string builder, апендва се
константата, което е нашето стрингче, след това се апендва и променливът, която е магическото число, и накрая му се вика като стринг. Нищо особено. И може би едно от по-важните неща, които трябва да спомене в този сравнително прост пример е ето тази анотация. Тази анотация се слага на всеки един компилиран котлински клас от Kotlin компилатора и единственото нещо, което се пази в нея е информация, равно метадата информация за самия котлински файл. Какви функции има, какви класове има в него, какви пропъртите има. И тази метадата анотация се използва след това от евентуално котлинските библиотечки за Reflection. Понеже ние виждаме байткода, с стандартния Java Reflection можем да вземем примерно методите, полетата, класовете, но нямаме никаква представа за котлински пропъртите и различни котлински фичери, които нямат еквивалент в Java. И метадата анотацията предоставя точно такава информация и използвайки котлинския Reflection можем да се доберем до почти всичко, което има в котлинския ни файл. Това е най-простия символ. И също, ако имате въпрос, може да прекъсвате по всяко време. Ако не, сега ще продължа към следващите примери, които са малко по-интересни от този. Да, питай, да. Да, то сигурно в някакъв следващия пример може да се опитава. Да, ами, значи за корутините, ако остане време, може да ги покажа. Сметнах, че може би не трябва да ги включа в презентацията, понеже са доста сложни, но ако остане време ще ги покажа, ако не, мога после да ти кажа как точно работят и само каква те интересува. Ами State Machine е отдолу. Подобно на C-Sharp и начина на работа на Sync Await там. Почти същото, като има известна разлика заради скоповете, които могат да се използват в корутините. По принцип с тях аз не съм супер навътре, но там е малко разликата с Sync Await в C-Sharp. Но ако остане време, може да го погледнем това. Но по принцип е, там е доста сложна работа. Да, но че правим, ще дойде той човек да ги писа. Не, няма да дойде. А? Не. Правихме един workshop за корутини между другото. Мога да ти го изпратя, ако искаш ме пигни после. Да, нека минем към следващия пример, който е реално как изглежда един клас в Kotlin. На практика това е валиден клас и в Java, нищо особено, но нека се опитаме да създадем някакво property. И това нещо по какъв начин ще го направим, да кажем пропъртито ще е име на човека. Не, ще бъде тип string. И тук обаче Kotlin компилатора ни се оплаква, че или трябва това property да е абстрактно, или трябва да има някаква стоеност. И добре, нека му дадем някаква стоеност, която ще е празен string. Но реално няма много смисъл от това. Може би в общия случай бихме искали това property да се инициализира през конструктора. И затова какво бихме направили? Бихме изказали, че конструктора ще приеме аргумент от тип string и ще се казва name. И можем и така да го сетнем на property-то name. Но реално това не е идиоматичен Kotlin. По такъв начин горе-долу бихме написали първия си котлински клас, ако сме писали Java и не сме чели документацията на Kotlin. Аз така бях започнал и видях, че тук идето предлага някакви по-интересни неща. И якото в Kotlin е, че можем да се дефинираме класа Person, да има някакъв конструктор още горе. Това нещо реално мисля, че и в Java 14 ще влезе и в Java. Планирано е да имаме рекърд класове и подобни неща, които биха ни позволили нещо подобно. Рекърд да е подобно нещо.
То като data class, да. Заради to string equals hashcode с нещата. Да, малко проще. Да, но пак ще улеснява доста в някакви такива случаи. Но е това е якото в Kotlin, че на един ред можем да си дефинираме класа с някакви пропъртита, като можем да си дефинираме и примерно H или каквито други пропъртита искаме. И това работи. Но реално пропусна да обясня какво точно е property. Много хора си мислят, че пропъртитата в Kotlin са буквално като филдовете в Java. Но не е точно така. Пропъртитата в Kotlin са като филдове в Java плюс техните getter-и или евентуално и техните setter-и, ако дадено property е var. Разликата между val и var е точно това. Едното е immutable, другото е mutable. Тоест едното има само getter, другото има getter и setter. И ако видим декомпилирания код на този файл, ще видим, че Kotlin компилатора е изгенерирал точно две поленца. Едното, първото, name, е mutable, понеже няма final. И си има съответно getter и setter. Другото е age, което е final и си има единствено един getter. Виждаме си изгенерирания конструктор. Виждаме, че това като Java код е супер невалидно, но като bytecode няма проблеми. Невалидно е, защото в Java сме задължени, когато викаме супер конструктора да е на първия ред. Като bytecode няма такова изискване. А като има анотация not null и после защо проверява пак дали е not null? Да. Значи е това ще да го обясня точно сега. Това, по принцип тези чекове могат да се махнат. Може да се каже на Kotlin компилатора да не ги генерира. Идеята на чековете дали нещото е null е ако този клас се използва през Java. Ако ползваме това класче през Java, ще видим not null анотацията, но като цяло никой няма да наспре да подадем null. И момента в който подадем null, всъщност в този случай може и нищо да не става, може да не се счупим. Някъде по-нататък бихме се счупили, ако нямаше тая проверка дали аргументът е null. Но тези проверки... То няма да мине през... Не, not null не хвърля null pointer, null pointer exception. Анотацията нищо не прави. Да, анотацията нищо не прави. Ако нямаше ето този ред, селектираният, тогава и Господ нямаше да мога да ни помогне. Но именно затова ги има тези проверки и по дефолт са включени от Kotlin компилатора. И това ни позволява всеки път, когато някой не ползва котлинските класчета или функции или каквото и да е, където не се очаква да можем да подадем null, да гръмнем веднага runtime. По възможно най-бързия начин. И тези проверки са изцяло за случаите, когато през Java викаме Kotlin. Как реши изобщо, че трябва да бъде not null? Да, това е следващото нещо, което трябва да кажем, че в Kotlin по дефолт нищо не може да е null. Тоест, ако се опитаме да подадем null на, като параметър за, като аргумент за name, няма да стане. Единственият начин да направим такова нещо е ако дефинираме, че нашият тип, който очакваме, е nullable. Това се дефинира, когато сложим въпросителна след типа. И това се отнася за всички типове. Да. Да, точно така. И може би е важно последния, че това е compile time check, защото Java ще е да runtime, тук е компилатора ще спре да не даш null. Да. Тук опиташ се да подадеш null, компилатора да знаеш, каже, не става. Няма как. И е добра практика по възможност да не се подава null. Сега разбирам, че това не винаги е валидно, особено когато те първо вкарваме Kotlin код в нашия Java проект. В такива случаи понякога е по-лесно просто да пуснем null за момента някъде да се вкарва, но трябва да сме доста консервативни в това отношение. Да? Тогава вариантът е или да си сложиш дефолтни стойности на аргументите, които очакваш, така че да не са null, и после библиотеката, която използваш за достъп до базата си, да някак си ги намапне тези неща, но като цяло зависи от кейса. Логиката на нещо, което да писате,
тогава имаш свободата да го направиш. Само ще го направиш на своя отговорност. Да, смисъл, е тук в момента правиш го да е стринг въпросителна и вече мога подадеш ново за нея, ако ти се налага. Да. И когато нещо гръмне с no pointer exception, да. Та, ако няма други въпроси, може да продължим към следващия пример. И това е дете класовете, които споменахме. Супер често срещана практика е точно когато работим с база данни или с някакви web API-та, да трябва да сериализираме или десериализираме някакви обекти. И съответно ни трябват множество property-та, трябват ни доста често equals, hashcode, toString методи. И по принцип в Java тези неща си ги пишем на ръка. Или, нали, ако сме хитри, си ползваме и дето да ни ги изгенерира. Но в Kotlin тези неща си ги дефинираме, като сложим ключовата дума data пред името на даден клас. И сме задължени да си дефинираме поне едно property. Дали ще е immutable или mutable, ние си избираме. Но ако погледнем какво реално се случва отзад, какво точно е генерирал компилаторът, ще видим, че той просто ни е изгенерирал нашите getter-и за двете property-та. Ще виждам още няколко магии, които са за... Няма влизам в детали за copy, component 1 и 2 property-та, но те са свързани с деструкчеринга на обекти и с евентуално имаме свободата да правим копия от даден обект или да заместваме дадени property-та от него и да създаваме нови инстанции. Няма да влизам в детали от към тези неща. По-интересното е, че имаме на готово дефинирани toString, hashcode, equals методи. И това нещо ни позволява тези обектчета от този тип да си ги трупаме в хеш мапове, хеш сетове и всякакви други колекции, без да се притесняваме. Моля ги чупи. Мисля да оборайдем тикос. Можеш да да нещо, да нещо тикос възможно ли? Да, реално. А ти си добавяш. Примерно хешкод. И можем си оверрайднем всеки от hashcode, equals, toString методите. Не е супер често срещано, но се случва, да. Това е контрия файнал клас, т.е. мога да... Моля? Да, но това е крайният код, който се генерира. Да, да. Самият data клас е файнал, но ти реално го пишеш. Но аз мога да си го... Да. Ако искаш да го счупиш, можеш. То, но по дефолт не можеш. Да. Виж сега, те хората са си дали пистолет и са ти казали, гледай дали са застрелят. Да ги дават много. Да, и това са дейта класовете, не са нещо супер особено. Както споменахме преди малко, в Java рекорд класовете ще са уж същото нещо. Същото, с разлика, че там ще само, че immutable изцяло. А, изцяло ли ще са? Да. Това не го знае. Е, това даже може би е по-добре. По-добрия вариант. Да. Само да не ти дам. Не, ти пак можеш да оверайдваш и хешкод, и equals, и toString, и така нататък. Всички можеш да ги оверайдваш. Въпросът е, че като ги оверайдваш, тогава ще се застреляш. Да. И сега нещо гледаме един пример, който е супер често срещан, наследяването. Нека се опитаме, като имаме едно класичен animal, което може да издава някакви звуци, някакви generic звуци в случая на Animal, се опитаме да го наследим. И по принцип наследяването и имплементирането на интерфейси става с две точки след името на класа в Kotlin. Но виждаме, че нещо в Kotlin компилатора ни се оплаква. И това е по две причини. Едната е, както пише, че трябва да инициализираме класа, който екстендваме. Това е все едно в Java да викнем супер конструктора в нашия конструктор. И добре, оправяме това нещо. Виждаме, че още нещо се оплаква. И това е, че Animal класа е final. И това е интересно, че по дефолт в Kotlin класовете са final. Тоест не можем да ги наследяваме.
начинът, по който можем да ги направим отворени, е с Open. А детко са може да отворим? Детко са, ако не греша, не може да съм седял. Не, не може. Точно това беше гадно. Може да кажеш, да не можеш да кажеш да става. Да. Ако си направиш някаква дива иерархия за наследяване, особено с някакви хибернейти, нямаш да кажеш. И ако се опитаме да override-нем нашият MakeSound метод и да върнем някаква друга специфична, по-конкретна стойност, в Kotlin override-ването не става с анотация, става с override с ключовата дума. И след това следва... В Java анотацията е само за, да, тя... за компилатора. Точно така, да. Не е задължително, е добра практика да си я пише. И override-нахме тази функция, която... която виждаме, че компилатора отново ни каза нещо. И това е, че не само класа Animal е бил файнал, ами и всички методи са файнал. И за тях, съответно, трябва да ги отворя. А може класа да го отвориш, ама да кажеш само за, за кои? За това, което с Seal Type са чака да го отворя. Просто е, че така фасилитират практики за YouTube. А, имаш предвид за си това, да мога да кажеш отворено, ама ей, тия мога го наследяват само. Да, и само наследници. Само, че само класове по същия файл могат да го наследяват. Това, това са си от класовете, да. Си от класовете в Kotlin предоставят нещо подобно. Да. Но точно така, само в един файл. И... и като цяло идеята на JetBrains, за да взема това решение, те, те са повлияни от това какво пише в Effective Java книгата. И това е, че... скала не пише, така че може би да, може от тази повлияна. Котлин е повлиян от скала, така че... Те сами са декларирали, че откриват. Да, да. И в книгата пише, нали, че като цяло, ако не дизайнваме един клас да може да се наследява, да се разширява по някакъв начин, по-добре да го оставим затворен. Колко често срещна практика е да пишем final пред методите си и да не позволяваме класовете да се наследяват, аз бих казал, че не е често срещна практика. Но в Kotlin това е по дефолт практиката. По дефолт не можем да наследяваме. Ако искаме да позволим наш клас да бъде наследен, ние трябва да помислим за това нещо и съответно и да кажем, че е open. И съответно вече след като сме... Да, много често вече е окей нещо да бъде наследено, въпреки че не сме го помислили, но не мога да направим, защото не знаем че работи. Един път сме служили работи с Spring, където ти наследява всичко. Това повечето. Може някак си да отвориш цял пакет и така автоматично. Не мисля. Има за Spring, има за Skybrand и за Spring плагини в Maven, които казва Open и той е компилаторски плагин, който на камбар степа ти партиш класове. Но като пишеш кода са затворени, не мога ги наследяваш ти ръчно. Да, и ако погледнем при наследяването какъв е еквивалентът като Java код, на практика е също нещо, което бихме си написали в Java. Какво? Защото не е open. Подразбиране е final. А защо cut е final? Да, защото не е отворен. Ако го направим и него отворен, само тук трябва да рефрешнем, виждаме, че вече не е final. Вече може и него да го наследяваме, да се мажем там и да си имаме lion, примерно. Но пък override-натия метод е open по дефолт вече. Да, което е интересно. Сега, нямаш как да... Всъщност то въобще... Да, то, да. То, е за, то в рамките на езика не мога да разбравиш. В рамките на това, което ти изгенерира байткода, може да е по-различно. В функциите специално. В рамките на езика не трябва да правиш. Тоест, статичният анализатор, като ти види тая работа, ще се оплачи. Аха. А тогава може ли се го затворя то... метод? То метод в кет. Аз съм говоря, но искам да затворя. Джаната му кажа файна. Да. И повече да не мога да се обрадят до това. Дикол скрино са файна. Е, ма не, че. Е, в кет не мога да се обрадят. В кет няма как да кажеш файна вече.
Java можеш. Самия link само. Да, в един момент просто казваш, тук това... иерархията е final и оттам нататък вече другите не могат оверайдват всички, които наследяват. Ми махни open, видиш какво. Ема то няма да се купи. Е, ако махнем то open, да. Ема тогава класа ще стане final. Той класа става файнал. Ако се става файнал, ефективно е също. Тогава е make sound, става автоматично файнал. Ей, мадама, тогава и да искаш, не може да оверайдваш каквото и да било. Докато иначе в Java имаш точно тази опция, че можеш да кажеш класа да не ти е файнал, но в един момент в иерархията на класовете да кажеш, че този метод повече не искам да се оверайдва. Примерно, ако ти е някакъв protect метод, да е синхронайст. Да, но и public да няма значение. Добре, смисъл, явно е такова поведението на компютъра. Да сменяш дефиницията на метода, аз за такова го ползвам, където примерно един метод ме е дефиниран с един параметр в базовия клас, в следващия го дефинирам, имплементирам го, в смисъл в някакъв интерфейс, следващия го имплементирам с тази дефиниция. Не, после появяват от Android с 30 нива. Въпросът е, че в един момент примерно ти се промени идеологията на изцяло съвсем друг сценарий покриваш в този клас и казваш, искам да имам и той, и той, и той параметър, ама базовия метод не искам да го позволявам да се оверайдва повече. Айде да видим другите сам по-дяката. Да. Ако цяло се отклонихме доста, но... Но има един доста як фичър в Kotlin, който го няма в Java, има го в C-Sharp, примерно. За другите езици, които работят върху JVM-ите, не съм сигурен, скала не знам дали го има. И това са extension методите. И това е супер яко нещо, когато искаме да разширим поведението на даден клас, който не можем да променим. Примерно, идва ни от някоя библиотечка. Примерно, искаме да добавим някакъв метод на Java Util ArrayList, да кажем. И можем да дефинираме чрез следния синтаксис, ще добавяме някаква extension функция. И по този начин, навсякъде където използваме инстанции на Animal, можем да викаме make sound функцията. Но това е малко опасно в някакви случаи, ако не знаем, че extension функциите имат статичен диспач. Тоест, не са като нормалните функции, които имахме примерно тук. Тук всяка една от тези make sound всеки един makeSound метод, когато го извикаме за дадена инстанция на cat, примерно, ще направи виртуален диспач и ще потърси някъде по иерархията и runtime ще разбере кой метод реално искаме да извикаме. Но в случая с extension функциите, ако имаме следния пример, някаква котка от тип animal, която е инстанцирана като cat, какво си мислите, че би... Точно така, да. Ще викне Animal. Защото типа е Animal на променливата и понеже е статичен диспач, ние ще извикаме make sound функцията от класа Animal. Но е това нещо става супер ясно, когато видим реално какво представляват extension функциите. Те не са нищо по-особено от една utility функция, в която първият аргумент е реално дисът. В случая на makeSound функцията в Animal класа, която е за Animal класовете, получаваме receiver, което е реално нашия дис. И ако в тази функция достъпим дис инстанцията, това реално ни е все едно инстанцията на Animal, за който сме го извикали. И по този начин работят extension функциите. Просто са малко по... Просто един syntactic sugar над utility класчетата и функциите, които са често срещани в Java кода. Трябва да ги импортвам за... Моля? Трябва да ги импортвам за... Да. Всъщност зависи къде са дефинирани. Защото може да си... Можем да си дефинираме extension функция в някакъв външен файл. В смисъл, може да имаме класа на едно място, extension функцията на друго място. Обаче може да имаме extension функцията в рамките на даден клас. Тоест, ако си направя класа пешо, в неговото body мога да направя extension функция на пешо.
И тогава ако сме... Това не ме принесе, то стеша функция, това не е, ако не мога да парам код. По принцип да. По принцип да. Или... Освен... В Kotlin да няма статични неща, ми няма коментар. Статични неща няма в Kotlin, да. И това обаче също не е статично. Въпреки, че сме го дефинирали като animal точка на нещо си, не е статичен. Аз не мога извикам без инстанция. Да. Не, тук е... Не може. По друг смисъл, по-скоро може би за файл. Да, питай. А имаш Companion Object, които са един вид имплементация на Factory Pattern и там методите, които могат да се дефинират, са доста близки до статичните, но по принцип не можем да кажем static fun нещо си. Нямаме статични функции. И това е направено, понеже статичните функции са доста трудни за unit тестване. Ако на някому се е налагало да ползва тези разширяващите библиотечки покрай Mockito, за да мокват неща и поведение на статични методи, може би има някакъв проблем с дизайна на кода. В принцип статичните неща са трудни за тестване. И затова са решили в JetBrains да не ги вкарат в Kotlin. Всъщност тук не знам, този пример малко е объркващ. Защото хем дефинираме класа Animal, хем правим такъв метод extension и после правим друг клас, пък на който пак правим extension метод. Не е ли по-правилно, по-скоро просто да имаме клас, към който, на който как, да бахнеш горния метод. И съответно да се покаже, че всъщност можеш да добавиш метод към, примерно, animal, чрез cat. Да, тук всъщност примера по-скоро е... Идеята, например, е да покаже, че тези функции са с статичен диспач. Да. По принцип, може би ще е по-добре, ако направя такава функция на array list и на list по-скоро и по такъв лист, начин го... По-скоро на list и където подаваш инстанции на list, в смисъл като параметър, да, list, да можеш да го викаш този метод върху този лист. Да, по принцип, да, но... По-скоро. Да, ако ви е интересно, можете да погледнете документацията за extension функциите на Kotlin. Там дори не съм сигурен дали не използваха същия пример за листове и array листове, но няма влизаме повече в детайли. Но въпросът е, че този extension метод мога да виж само в твоя проект никъде другаде. Да. Всъщност не е точно никъде другаде, защото може да е публичен, да, може да ти влезе в лайбрери. Да, да. И така работят и огромна част от лайбрарията на Kotlin. Почти всичко там са extension функции. Взимате JavaScript, да. И нещо интересно, което имаме в Kotlin е така наречения Object. Това реално е syntactic sugar над най-гадния pattern, Singleton. Сега дали е най-гадния pattern, не знам, такова му е името. От време на време на мен ми се случва да го ползвам, но както и да е. Kotlin Singleton-а реално си е просто едно Singleton-че и просто е така сме го дефинирали. Нямаме никъде instance property-та, get instance методи и подобни неща. Освен в bytecode. В bytecode може да видим, че Kotlin компилатора ни е създал точно това. Едно поле instance и някакъв static initializer и private конструктор. Реално класическата имплементация на Singleton. Е, не е третия, да. И има обаче нещо интересно, като виждате, че имаме някакво... Но... виждате ли как можем да счупим реално нашия обект? Виждаме, че имаме едно публично статично final поленце, което се казва instance. Какво става реално, ако създадем едно property в нашия singleton, което също се казва instance? Според вас, дали ще е болен? Това защото трябва да се усети. Това според вас дали работи? Да. Работи, да. И... Интересното е, че ако погледнем в байткода, това, което имаме е две полета с еднакво име и различен тип.
И тук в момента това ми показва, че е невалиден Java код. Обаче не е невалиден Java byte код. Като byte код това си е явно супер ОК. Okay. Може да правим constant code instance, constant тип Kotlin instance. Най-вероятно може. И за да го направим да... Имаше някакъв начин. Да. Кажи го просто като нов клас там. Цено нито без. Просто констатирай го. Така мисля, че няма да стане. Тоест, че е файна толкова. Не става, защото самото това нещо е... Кажеш, че е просителен. Кажеш, че равен. Не, иначе са различни типове. Всъщност, няма са различни май. А, секунда. Да, сега вече са с една хора. Да, това също пак е пак счупено. И това е счупено единствено, ако се опитаме да използваме този Singleton през Java. Ако си го ползваме и така както си е в Kotlin, няма проблем. Това е напълно валиден Kotlin, валиден Java bytecode, но не валиден Java код. Съответно и тук, ако се опитаме да си вземем инстанцията на нашия Singleton, както по принцип бихме боравили с Kotlinски object през Java, тук виждаме какви ли не е проблеми вече. И цяло го счупихме. Но това е по-скоро интересен факт, че в байткода е напълно легално да имаме две полета с еднакво име, но различен тип. Но като цяло не е много често срещна случай. Не ме питайте как съм срещнал този проблем, но стана. Има едно също много хубаво нещо. Особено за хората, които работят с или правят библиотеки за математика или нещо математическо. И това, че може да си оверрайдваме оператори, като плюс-минус и въобще всичките често срещани оператори, които са валидни. И тук в този пример може да видим, че създаваме един лист от някакви числа и още един лист от някакви други числа. И след това правим един комбиниран лист, който е просто първия списък, събрал с втория. Но това, както знаем, в Java няма как да стане. И реално, ако погледнем какво стои като байткод зад този фичър, ще видим, че няма нищо по-особено от просто една плюс функция, която се е викнала. И тая плюс функция, реално, всеки път, когато напишем някакъв оператор, примерно, както е сега плюс, Kotlin компилатор ще потърси дали за дадения тип има метод или extension функция, в която се казва плюс. Ако бяхме използвали минус оператора, съответно ще да потърси функция минус, майнус. Ако има функция плюс, дали са да в класа? В класа? В кофинския клас, ако има функция плюс. Да, да, от риска типа, да. Само така ще... Да, валидно, смисъл... Оператор функции може да напишеш и като extension функции, и в бодито на даден клас. Дали ще третира твоя плюс като плюс оператор? Е, стига да не дава да е типа на листър. Листърът е това, че... Да, няма случай, ако листа не беше листа, ни твой клас, твой клас... Да, може в своите класове да си дефинираш тези неща. Като цяло един набор от... Може би десетина оператора, които могат да бъдат оверлоудвани. И най-добре се обясне и в документацията, като те тук можем да видим няколко. Интересното е, че има и оператор invoke, което е кръглите скоби. И може да го оверлоуднем за даден клас и си инвокваме някакъв клас и да правим някакви магии, което... Не знам често казвам за какъв кейс им се е наложил да го направят, но ако може. Но нека не изпадаме в повече детайли за него.
Не знам по принцип как си пишете имената на тестовите методи. Да кажем, ако тествате дадено класче, често срещано имената на методите са разделени с подчертавка. Думите в имената на методите са разделени с подчертавка или да се редуват там главни букви и неглавни букви. Но в Kotlin е може би по-удобното, когато си пишем тестове, да си кръщаваме функциите като един цял блок от думички. И реално е това нещо, си е валидно име на функция в Kotlin. Единственото условие е, че трябва да е заградено с тези странните кавички, на които ние им знаем имената. И това нещо, ако погледнем към какъв байткод се е компилирал, ще видим, че декомпилатора се е счупил и се е опитал да ни изкара някакво валидно име, но ако погледнем реално какъв е байткодът за името на дадената функция, само ако го намеря някъде. Явно за JVM именуването няма никакво значение как точно се казва. Това е съвършена старата си, имате после си ги реферира по... Да. Това е ревинал тук вече и... Ако сложиш си песен в лок, прасенце и дъгичка... Какво е това? То е уникод, бе. Чест казвам да съм про, няма съобщо да стане. А той си плюс плюс има с дефайни макрота да си пишеш на всичко се може. Но да, това е интересно, че отново в байткода имената на функции, както и на класове, също може да ги направим по същия начин. Могат да си имат интервали. Но естествено, такава функция през Java няма как да викнем. Но и естествено, ако някой е решил да се кръщава така публичната функция от дадено API, с някакви интервали, не е окей. Okay. Това е допустимо единствено в теста. Като имаш някакви код генове, които ти правят тия неща, ще ни иде. Там съм видял такова. Да. А малко напредам с времето. Още един вид по-интересни функции в Kotlin са infix функциите, които отново, примерно, ако някой е използвал Exposed библиотеката за Kotlin, тя е ORM библиотека, там писането на SQL общо взето се случва с използването на точно такива функции, където селектите, инсъртите, джойновете, всякакви такива неща, доста често са инфиксни функции. И инфиксните функции ни позволяват, както името показва, техните операнди да са от двете страни на самата функция. Но отново, ако погледнем каква е тая функция като байткод, тя не е нищо особено. Просто е била, просто една статична функция, която приема два параметра. Нищо по-специално. Но е интересен фичър на езика, който често казвам не съм го виждал в други езици, но може би го има и още някъде. И може би един от фичърите, които доста ми харесва лично на мене, когато искаме да имплементираме даден интерфейс, примерно в този случай да си направим custom list, който да имплементира лист от string. Нали, нормално, тук не се казва, че трябва да му имплементираме методите или да си направим нашия клас абстрактен. Ние не искаме да го направим абстрактен, но не искаме и да имплементираме всичко на ръка. И затова можем да си направим делегиране на всички методи и пропъртите, които идват от лист, да минат през ArrayList. Тоест всичко, което ние не сме override-нали, по дефолт, да мине през инстанция на ArrayList. И естествено може да си override-нем някой метод, като например isEmpty. И ако погледнем какво представлява нашият байткод, ще видим, че сме си наследили лист и заради ето това делегиране, което се случва върху инстанция на ArrayList,
имаме създадено property от типа ArrayList, което е просто една инстанция на ArrayList, и всички методи, освен isEmpty, проксират към ArrayList инстанцията. И това е удобно, когато искаме да имплементираме даден интерфейс, искаме да променим някой метод от него, но всички останали искаме да ги проксираме през нещо стандартно. Примерно, ако искаме да се направим декоратор паттерн или нещо подобно, е доста удобно да използваме делегирането. И последен пример. Често срещано е да се подават ламбди в функции като аргументи на... И това, понеже Kotlin не е само OOP език, ами има и доста силно застъпена functional programming страна. И да, парадигма. И интересното е, че ние си викаме dual action метода, който просто приема една ламбда, която няма никакви аргументи и не връща нищо. Това е все едно void. И след това си създаваме ламбдата, такъв е синтакса в Kotlin, която не прави нищо особено, освен да изпринти. Но проблемът, който остава доста скрит, е, че за да подадем тази ламбда на DoAction метода, се прави инстанция на обект, което е в някакви случаи може да е доста неприемливо. И ако подаваме изключително много ламбди на изключително много методи, може да създаде доста голям прешър на garbage колектора. И ако погледнем декомпилирания код, отново декомпилатора се счупи, но да кажем, че тук се взима инстанция на някаква function 0, на някакво function 0 класче, което е просто една функция, която няма никакви аргументи и не връща нищо. Тоест връща unit. Но имаме обект, подава се на doAction функцията ни, което е проблем. И в Kotlin има решение на този проблем. В момента, в който направим doAction функцията ни inline, нейното body ще бъде вкарано там, където се е използва. И ако погледнем кода, ще видим, че реално в нашата main функция не се създават никакви обекти и не се вика doAction функцията, а нейното тяло е вкарано вътре в самия ни main. Това ще е хубаво, примерно, ако са кратки функции, те малко са по-дълги. Ще раздуй много кода. Ами това, че ще раздуе много кода, много места. Често казано, не съм правил бенчмаркове, но най-вероятно цената за малко по-голям код като редове код и цената му за компилация, най-вероятно ще бъде по-малка, отколкото цената за създаване на обекти постоянно и натоварването на garbage колектора. Еми не, то зависи как е направено, защото може, ако както може да случи... имайнва нещата вътре в самия... Да, той джита може да го прави. Джита може да го направи, но той ще го направи в някакъв момент, иначе ще стане газ, да. Като намери hot point и това е. Между прочим, точно за корутините ги ползват тия неща, затова са направили само един keyword, нали, не два async, както другите, само с един keyword, помниш там. Suspended. Да, и по този начин, като вкарват нещата вътре в тези inline функции, се получават и много красиви библиотеки. Да, то причината и да не вкарат async и await като language feature е, че смятат, че самия език като дизайн на езика трябва да е различен, в смисъл не трябва да е силно капълнат с начина на изпълнение на програмите. Да. Тоест, дали ние искаме да ползваме async и await, дали, ако можем да си направим функции някакви в някаква библиотека, които да правят асинхронни неща, по-добре да е така, отколкото да има неща в самия език, които са свързани с имплементацията на нашия код. Точно това е идеята, ти почваш да пишеш както ти би писал Streamline език, нали? А без специално експлицитно да го казваш async away. Затова като ги слагаш в тези inline функции, фактически корутините ти върват през библиотека, а не като фичър на език. Тоест, да. Можеш фичър на език, не като ползваш, но то ти е скрито във всичките тези
че самото програмиране е доста стримлайн. Дизайнерът на езика даде още един поинт, той беше, че понеже компилира до някаква таргета, един от тях е JavaScript. За JavaScript е важно да ти е малък бъндъл сайза. Сега не че там не се ползва SyncAway специално много често в този свят, но за други фичери искат да е модулярно, за да може да не компилират излишен код до Final Binder-то на JavaScript. Да, обаче то проблем при тях с... в принцип това лесно може да се реши с Minifier и Webpack. Така че не съм сигурен, че за тях ще е проблем дори да плюят повече код като JavaScript. Не, за библиотеката стандартната на Kotlin да е минимална и тя добавиш само модулите, които трябва. За тези на runtime образа. Да, но това пак е... Да, но пак, ако ще и 2 мегабайта да ти е library, то ако използваш 3 функции от нея, отново Webpack ще сгъне всичко и ще елиминира неизползвания код. Но по принцип си прав, че е по-добрата практика да са по-гранулярни нещата. Да, мисля, че с този пример горе-долу приключихме. И има няколко линка, които са полезни. Единият е видео на Мартон Браун. Не е Мартин, ако някой ще пита. Тая лекция е от DroidCon Берлин миналата година. Беше интересна. Има хубава е. Научих няколко неща от нея. И другото е статика на Simon Wurtz, където също обяснява за bytecode generation в Kotlin. Ако на някого му е интересно, може да ги прегледа. Също, ако напишете Kotlin bytecode в Google, поне първия линк е, може би, първото нещо, което ще ви излезе. И да, ако имате въпроси... Набира. Да. Владо за неговата лекция, която за съжаление не можах да разгледам цялата, защото ходих да взимам бира, заедно с Мишо. Бирата е там. Но преди да отидете там, както ви казахме, имам